Здравейте хора, аз съм Ема. Първото ми видео вече се качва. Аз реших на второто видео да се покажа. Може би според някой ще е грешка, все пак съм на 13 години да се показвам. Но за мен не е проблем, аз съм решила да бъда влогър и нищо няма да ме спрем. Сега навън е доста топло. Именно за това съм вкъщи. Ако не беше толкова топло, аз нямаше да съм вкъщи, естествено. Сега да бъда навън с приятелки, но то заваля и може би ще го разходи малко времето. Така че да не се отклонявам от темата. Значи, решила съм да бъда влогър и нищо няма да ме спре. Исках това да ви кажа, тъй като сега съм в профила си в YouTube и след малко ще се качи моето видео. И аз съм се щастлива, защото не знам, може би никой няма да го гледа, тъй като е тъпо с едни животинки. Много сигурно ще е скучно за вас и ще коментирате леле каква скука. Но... Исках това да е начало, но явно второто видео ще бъда аз. Естествено, ако си харесам клипа, иначе няма да се кача. Добре, за сега това е чао. Може би ще ме виждате вече скоро, тъй като мисля да продължавам да снимам. Довиждане. Чао! Това е от мен за сега.